Здравейте, приятели! Тук с моето BMW E36 в Испания отиваме да видим едно градче до морето. Гравала каретера. Бойко! Виж пътища! Тук не плащаме винетки, само пътен данък и гражданска отговорност. Даже магистралите ги направиха безплатни. Вземи пример от европейците. Големи европеец. И така, много съм доволен от BMW-то. Купих го преди 5 години на 80 000 км, в момента е на 123 000. Колата върви много добре в отлично състояние за годините си. Произведена е 1999 година. Ако искате да разберете още, запишете се в моя канал. Ако ви хареса видеото, лайк. Довиждане!